Пускането на сома! Е, да не го влачиме така. Давай, давай, давай. Мини го малко, мини. Калинка, нека хубаво се види, че се пуснат. Утре, като фанеме другия, да не кача един и същ. Белязвам, белязвам. Тото сома, тото сома. Втори тото шанс. Първа награда ти е Стефанио. Първа награда е с брада. За сега. Ти искаш да си отиш. Обаче, ма, я това вчера, оле, къде го пуснахме, 42-то, как можа да изтриш клипа? Ебе, моли 12 кила разлика и аз да държим дребни сомове до 30 кила. Аз да не съм троли. Чакай, аз оказвам, 42 пуснахме вчера, тройка 12. Направи му една снимка, направи ти му на Калинка. Цукай го, Калинка. Е, снимка, клипче пращам. Правим са. Е, брат ми, айде си живи. Айде. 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 Айде, браво. Категело. Категело. Браво. Айде, декляска моята въдица. Айде, фърсваме да ги фатаме. Айде, браво, Калинка, честито. Браво. Човека дава 4000 лева, ние... Не. Браво, Калинка. Щито за рейзлинга. Айде. Това е кеф, колега. Ньюсмастърс. Опа, опа. На кого го фана, Калинка? Ньюсмастърс. Да чуя, на кого го фана? Ти шарен. Тролинг. Завърши тук. Шарен воблер. Ньюсмастърс.